Госпожи и господа, вие сте с телевизия МСАТ и предаването Европейски посоки. Продължава нашия дебат за ефективността на работата на Фонда за лечение на деца в чужбина. Алтернативни организации, взели при сърце проблема на децата, чието живот зависи от спешни операции в чужбина, са се нагърбили да правят онова, което е призван да прави Фонда за лечение на деца. След като вчера чухме обвиненията срещу фонда, днес даваме думата на говорителя на Обществения съвет към фонда госпожа Елица Баракова. В началото ви информираме за правомощията, които има Фонда за лечение на деца в чужбина и за случаите на забавяния на плащанията, за които алармира доброволческият сайт. Фонда за лечение на деца разполага с бюджетни и дарителски средства. Към него работи Обществен съвет, който решава дали лечението на едно дете да бъде финансирано. Това се случва след като Комисията за лечение на деца в чужбина към Здравното министерство каже да на родителската молба. Тогава идва редът на фонда. Общественият съвет към него в срокове взема решение за всяко едно дете. И тогава всичко остава в ръцете на директора на фонда, доктор Николай Добрев. Тогава се случва и драстичното забавяне на вече отпуснати пари. След месеци чакане, много от родителите на болните деца започват да търсят други пътища, за да спасят живота на детето си. Държавата е поела ангажимент да защитава правата на децата по силата на ратифицираната у нас Конвенция за правата на детето. Всяко дете има присъщо право на живот, като държавата осигурява в максимална степен оцеляването и развитието му. Българската държава признава правото на детето да се ползва от най-високия достижим стандарт на здравословно състояние и от медицинските услуги за лечение на заболяванията, като се стреми да му осигури правото на достъп до такива услуги. Изпълнява ли този свой ангажимент нашата държава в лицето на Фонда за лечение на децата? Разговаряме с Елица Баракова, говорител на Фонда за лечение на децата в чужбина. Госпожо Баракова, добре дошли в Европейски посоки. Благодаря. Сега ще имате обаче една много нелека задача да отговорите на по-голямата част от обвиненията, които прозвучаха в предаването ни вчера, в лицето на авторите и хората, които поддържат един доброволчески дарителски сайт, който набира средства за деца, нуждаещи се спешно от животоспасяващи операции в чужбина, които или са били забавени от фонда, или са претърпели отказ. Сега, в момента се подготвя един доклад за работата на фонда през 2007 година, какво е свършено. Може ли най-общо да кажем колко деца сте подпомогнали през изминалата година, какви средства са изразходени, с какъв бюджет разполагаше фонда? Няколко въпроса, но разбира се, ще имаме възможност детайлно да отговорите на всеки един от тях. Така е, най-добре действително нашия отчет да приключи, за да можем да говорим с всички най-подробни. Да, но в случая ще говорим принципно, защото става въпрос за живота на деца. Предварително да можем да кажем какво се случи през 2007 година. Аз първо искам да кажа започна с това, че ние в Обществения съвет на фонда се вслушахме и съвсем при сърце приехме това, което се случи в медиите, в обществото, започнато от колегите в сайта Спаси Дарина, но и от всички други общественици и медии, които се включиха в критиките срещу нас. Всъщност критиките наистина са към директора на фонда. Аз съжалявам, че той прецени да изпрати фонда вас като говорител, но ще имате тази нелека задача да отговорите на критиките към него. Нека да кажем на колко деца през 2007 година фондът е подпомогнал, има влязла в сила процедура за решаване, за отпускане на средства. Така, помогнал трябва да се раздели поне на няколко случаи. 23 са децата, които са за отпусната сума за лечение в чужбина. 23. Да. Има 9 деца, на които е гласувана процедура за търсене на донор в Световната донорска банка за костен мозък и тази процедура в момента тече. На 4 деца е платен такъв донор. Още ще сбъркам около 15 са децата, за чието лечение е
подпомогнато тук в България с помощта на чужд специалист. Платено е хонорара и участието в операции на чужди специалисти. Всъщност и през 2008 година продължава тая практика, която значително намалява сумите необходими за лечение на едно дете. Днес имаше на 11 март имаше пресконференция в Националната кардиологична болница по повод присъствието на професор Бенинг от Кьолн за лечението на 7 български деца с кардиологични операции, което доста намалява, просто 10 пъти. Какъв беше бюджета за 2007 година на фонда и колко средства бяха събрани от дарения, защото знаем, че част от бюджета се формира и от дарителски средства? Аз също не зная окончателните средства, които са получени от фонда с дарения. 1,5 милиона държавна субсидия, плюс дарения около 700 хиляди лева. Това е... Цифрите не са по-различни от 2006 година явно, но искам да ви питам нещо друго. Има ли тенденция и случило ли се и през 2007 година, както през 2006 беше казано от авторите на Сейф Дарина, от този доброволчески сайт, че са върнати над 1,2 милиона в държавния бюджет през 2006 година. През 2007 година? Значи точната дума е, че не са усвоени. Нека да говорим, че са едни пари, които могло да бъдат употребени за подпомагане лечението на български деца, не са усвоени и те по силата на това, че фондът не е отделно юридическо лице, не си е изпълнил бюджета за годината, разбира се, не се усвояват и се отписват, за да се занули годината. А от Министерството на финансите ни увериха по повод наше запитване на Обществения съвет, че тези пари са достъпни на Обществения съвет за вземане на решения през следващите години, за да бъдат подпомогнати деца. Това е добре. Това е добре. Другото... Остава да се преодолее другия проблем, който явно ескалира и се натрупва и се мултиплицира през годините, през които съществува фондът. Забавянето, тромавата, бюрократизираната процедура по решаването, разглеждането на случаите, решаването за отпускане на средства и вече ефективно превеждането на родителите, за да може да се реализира животоспасяващата операция в чужбина. Колко най-често се случва да се забавят точно заради такива бюрократични спънки? Подалите молби за 2007 година деца за подпомагане са 75, така че аз трябва наистина в момента и окончателният отчет не е пред мен. Ние точно в това се взираме. Колко време е средно пътя на една молба през коридорите на Министерството на здравеопазването. Нека да кажа, че процедурата за получаване на помощ от Фонда за лечение на деца, Обществения съвет взима решение